Здравейте, приятели! Една година от началото на нашата мечта да имаме собствено студио и реализирахме първата онлайн игра 6 секунди и, разбира се, шоуто на маса за свободни разговори и вашето мнение. Преди две седмици направихме едно дарение благодарение на приятелите от Цюрих, Швейцария, в дома за медико-социални грижи в Виница, Варна, където има над 50 болни деца. Занесахме памперси, занесахме шишета за хранене, занесахме дрехи и директор доктор Джанкова ни помоли дали имаме възможност да осигурим детско интензивно легло. Емин поискан добро не може да се откаже. Ние сме малка продукция, но имаме голямо сърце, голямо желание да правим малки добрини, за да се чувстваме добре и, разбира се, в този свят, който е полудял, да направим нещо за българите и за българските деца. Благодаря на колегата Иванов, на Елица Русева, на Людмила Иванов и на всички приятели, свързани с шоуто, защото на 29 април, петък, в бар Кариби, където ние с колегите правим детски рождени дни, ще има благотворителен концерт, участие за набиране на средства и за възможността да закупим детско интензивно легло за дома в Виница. Разбира се, ние сме малка продукция и може би сами нямаше да се справим, но тук е големия момент да благодаря на колегите от шоу бизнеса, които се включиха. Ще участват от Урутка. Иван Чешмеджиев не мръдна, докато му се обадя, без да се консултира с другите, каза Милев Тансме. Ивайло Дяков, директор на Джиджи Бич. Милев Тансме. Младен Киролов, двойника на Слави Трифонов, ще пътува от София. Имаме и други приятели, които очакваме да потвърдят своето участие, но така или иначе и ние сме достатъчни. На 29-ти петък, 21 часа, всички, които искате да направим нещо хубаво, нещо добро, да се забавляваме, да има усмивки, едновременно с това да закупим, да помогнем за закупуването на детско интензивно легло за дома за медико-социални грижи, да зарадваме доктор Джанкова, ще бъдем там и ще дадем всичко от себе си. Сърце, душа, организация, позитивност и се надявам тези, които искат да помогнат, да пишат на страниците ни, защото не всички сте от Варна. Който иска да помогне, пишете ни на страницата, ще видим как да се свържем с вас. А всички останали, които имате свободно време и възможност, 29-ти петък. Колеги, пропускам ли нещо? Искам да благодаря на хората в Швейцария, Цюрих за Коледа и Нова година направихме много дарения. Искам да благодаря на госпожа Арапова, да благодаря на българската общност в Испания, Бенидор, на Камен Кирилов и на всички сърцати българи в Испания за това, че помогнаха да дадем усмивки и на Центъра за настаняване семейен тип във Варна. Там са деца до 17 години, а във Виница са мънички от 1 до 4. Така че ние ще направим този благотворителен спектакъл, благотворителен концерт и се надявам вие да дойдете, да се усмихвате и заедно да разберем, можем ли да помогнем на българските деца. Аз съм Диан Милев, това е шоуто, тук са колегите. Колеги, нещо пропускам ли? Кога? 29-ти петък, април. Колко часа? 21 часа. Къде? Бар Кариби. Това е. Това ли е? Това е. Добре, гаси.